Здравейте, аз съм Стефан Мандаров на 9 години. Здравей, Стефан, от кой град си? От град София. В кое училище учиш? Учил 104-то основно училище Захари Стоянов. Ще ми разкажеш ли какво обичаш да правиш през твоето свободно време? През моето свободно време обичам да играя в футбол, тенис на маса, баскетбол, карате и плуване. А имаш ли някакви други любими занимания, хобита? С какво се занимаваш? Ами най-често през събота неделя ходим на театрална школа и мама и тати ни взимат пеша и ние ходим пеша до вкъщи. Страхотно, някакви други занимания? Не.